Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Майнкрафт и ще цъкаме Build Battle. Преди да започва обаче искам да благодаря на OZONBG, че допринасят за това видео. Освен това да ви припомня, че скоро ще бъде Cyber Monday и от няколко дни вече се разкриват продукти, така че ако желаете да видите кои продукти ще бъдат на мега намаления, може да посетите линкът в описанието. Освен това не забравяйте и че нашите промокодове ще работят дори и на Cyber Monday с 3% намаление. А сега да започваме. Като цяло не бях планирал да стигам на Build Battle, но понеже OBS реши да ме прецака, защото 2 часа снимах на виртуална реалност и накрая черен екран, не знам какво да кажа просто. Инструменти, коинс, сърфинг, какво ще правим? Коинс? Окей. Така. Сега ще направим един donate бутон. Да го измислим само. Ето така. Ще направим... А, не, по-скоро... Знаете ли какво ще направя? Ще направя пикбенк. Да се надяваме, че другите ще схванат идеята на моят пикбенк. Но... Искам да го направя с такова. Ох, не мине дничите през прозорците. Ей, ще ви добия. Те пичува там, може да видят какво правя аз и да ми откраднат идеята. Сега, много важно е да направим балон. Защото прасенцето е реално като балонче. Такова пухкавко балонче. Е, сега ще го направим. Това му основата. Леко да го разширим. Тук. Мисля, че ще успея без проблеми. Пък, не знам, ще видим. Тук ще бъде неговата глава. Ето така. Мисля, че трябва да бъде симетрично. Надявам се. Да. Тъй. Това така ли трябва да бъде? Може и без него, но ето така. Пум. Стигаме. Супер. Ще направя пълен самосвал. Това наистина е самосвал, обаче доста закръгнен изглежда нашият пикчо. Сега да му оформим гърбицата. Само не знам как ще му направя това. Чакайте сега. Ей, то пак как се получи? Добре, ще го направя 2 дебело. Така. Стотинката ни трябва да бъде с дебелина 2. Знаете ли какво се прави, така ще го направя. Ето така. И сега ще започнем с нашата стотинка. Всъщност ето така ще бъде. След което ще издигна още една. Да, ето така ще стане. Трябва да направя само стотинка. Да, обаче така. 3. 1. 2. Пум, пум. Ще направим тази стотинчица, бе. Като хората. Ня. Ох. Много съм зле в правенето на симетрични неща. А боже мой. Що за симетрия е това? Тук е симетрично. Дам. Без това връхче. Да. Прекрасно. Сега. Да направим очичките на нашето прасенце. Те ще бъдат... какви да бъдат? Ще бъдат белички? Не. Така прилича на нещо много грозно. Бейс калъра ще бъде такъв. О, фак! Райт.
с черно. Защо така ми бъгва? Понякога. Сега трябва да му сложа по-тъмно розовко. Ето така. Готово. Нашият пиги бенк е готов. За жалост не изглежда много на прасенце, ама такова ми е въображението, за жалост. Чакайте са. Хайде. Ох, не бе. А, сериозно ли това го взех? Окей. Ето така. Ами, това е нашият пиги бенк, който дори не прилича на прасенце. Ужас! Тук имаме една съвсем обикновена стотинчица. Нищо особено, давам гуд. Дали ще има нещо впечатляващо обаче? Това няма изобщо и да гласувам. Дори няма жълто по него. Не че задушително да има жълто, но пък... Това е коин, така че... Тук имаме съкровище. Но ще ти дам окей, понеже беше стотинка, не съкровище. Защото аз съм правил съкровища. Тук имаме долевка! Браво! Ако беше петолевка, ще да ти дам повече, ама... Само толкова. Отново имаме съкровище. Ами, ако... Това спечели, не че моят е... И аз съм много по темата с този пиги бенк, но пък... Съкровището е съвсем друга тема. Та не мога да разбера, затова няма да гласувам. Тук има наистина готина стотинчица. Е, това нещо заслужава повече епик, отколкото ние. Просто следете темата. Това, че някой направи супер яко нещо и аз мога да направя супер яко нещо, което съм го правил хиляда пъти, но да не е по темата. Като съкровището. И това е моят пиги бенк! Уху! О, фак, забравял съм тука. Да го щупя. Фак. Е, защо държиш супер по брат? Разкари си го от ръката! Пу, да ти се не види. Коин. Ще дам окей. Прилична стотинчица. То сме много малко хора, бе. Вау. Толкова дебела стотинка, аз не съм виждал през живота си. Бум, аз съм на четвърто място, какво ви казах, е това спечели. Човек е направил просто нещо, направил го по темата, но го е направил много яко и съответно спечели аз четвърто място, заслужено или не, аз съм доволен. Защото така или иначе не се получи толкова добре, колкото беше във въображението ми, но аз съм зле с това. Представям си едно и правя съвсем друго, за жалост. Иначе много яки представи. Та хора, надявам се това видео да ви е харесало, ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме зидите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и ви чакате. Бай-бай!